Христовото Божие Слово. Ако ме люби някой, ще пази учението ми. И Отец ми ще го възлюби и ние ще дойдем при него и ще направиме обиталище у него. Който не ме люби, не пази думите ми и учението, което слушате, не е мое, а на Отца ми, който ме е пратил. Това ви изговорих, докато съм още с вас. А Утешителят, Святият Дух, когото Отец ще изпрати в мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Мир ви оставям, моят мир ви давам. Аз не ви давам, както светът дава. Да не се смущава сърцето ви, нито да се бои. Чухте как аз ви казах: отивам си и пак ще дойда при вас. Ако ме любите, бихте се зарадвали, че отивам при Отца, защото Отец е по-голям от мен. И сега ви казах това, преди да е станало. Та когато стане, да повярвате. Аз няма вече много да говоря с вас, защото иде князът на този свят, Сатана. Той няма нищо в мен, но това става, за да познае светът, че аз любя Отца и че както ми е заповядал Отец, така правя. Станете да си идем от тук. Аз съм истинската лоза. Отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мен, която не дава плод, той я отрязва. И всяка, която дава плод, очиства я, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти, чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мен.